Здравейте всички! В това видео искаме да ви запознаем с функциите и възможностите на малък, мощен мултимедиен компютър, изграден на базата на чипсет H77 и THX дъно. С вградено управление SEC, което дава възможност на компютъра да бъде командван с конвенционални дистанционни управления на най-различни уреди, произведени след 2010 година, като ресивъри, телевизори, Blu-ray плеери и така нататък. Като цяло компютъра съдържа изключително мощни компоненти. Процесорите могат да бъдат и 3, и 5 или 7, в зависимост от изискванията на клиента. Паметта може да достигне до 16 гигабайта. Освен че операционната система е инсталирана на SSD диск, което му дава невероятна скорост, той има и допълнителен хард диск за данни, който може да достигне до 3 терабайта. USB-тата са както отпред, така и отзад. Те са множество. Има два бързи, които са 3.0, останалите са нормални. Общо взето това са по-важните неща. Сега просто искаме да ви покажем как работи това нещо. В случая използваме телевизор Samsung, ресивър на Onkyo. Това е дистанционното от телевизора. За да бъде включено, трябва просто да изберем от входа на телевизора HDMI SEC XBMC. Това подава сигнал към компютъра и го включва. Същевременно се сменя входа на ресивъра. За стартирането са необходими изключително малко време, изисква може би под 10 секунди. Компютъра е готов за работа. С дистанционното от телевизора имаме пълна функционалност върху управлението. Избор на модул, обхождане на файловете, както имаме специализиран бутон за допълнителни опции. Бързите бутони Play, Stop, напред-назад също са активни. Може да избереме. Бързо превъртане напред с 10 минути. Така е с по-малък преход, около 30 секунди. Стоп. Дистанционното от ресивъра има абсолютно същите възможности. Play. При изход от системата телевизора се връща автоматично на положението, което е бил преди това. Входът на ресивъра също се превключва. Общо взето това бяха по-важните функции, които искахме да ви покажем. До нови срещи!